Здравейте с новините по света и у нас. Рязък скок в броя на новите случаи на COVID-19 в страната. 4041 са последно установените заразени с вируса при направени 11066 PCR теста. Това означава, че над 36,5% от направените изследвания са положителни през последното денонощие. 2922 са пациентите с коронавирус в болница. Преборилите щама са 507. В печалната статистика са добавени още 63 души. В още две области затягат противоепидемичните мерки от днес. В Плевен се въвежда вечерен час за ресторанти и кафенета. Те ще затварят в 22:30. Доброволчески екипи ще подпомогнат работата на РЗИ и университетската болница в града. В Сливен се преустановяват посещенията на хазартни игрални зали и фитнес клубове, както на ресторанти след 23 часа. Добрич остава единствената жълта зона у нас с по-малко от 60 заразени на 100 000 души за две седмици. От днес и Видин преминава в оранжевата зона и там кризисният щаб въведе ограничаване на работата на заведенията до 23 часа. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с основния заподозрян за стрелбата в Виена с 4 жертви. Арестуваните на 18 и 24 години са швейцарски граждани, които са били приятели с ликвидирания 20-годишен нападател, който има двойно австрийско и северно-македонско гражданство. До сега арестуваните в Австрия са общо 14, извършени са обиски на 18 адреса. Отговорност по ислямска държава. Австрийският канцлер Себастиан Курц призова европейски държави да вземат по-решителни мерки срещу тероризма и политическия ислям. Австрия е в 3-дневен траур. Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвети у нас във Facebook. А след секунди от Ева Кикерезова ще разберете и какво време ни очаква до края на седмицата.